Бременна жена се отърва по чудо жива, след като бе нападната от бездомни агресивни кучета в столичния квартал Павлово. След намесата на екип на TV7 и News 7 от Екоравновесие обещаха да приберат опасните кучета. На 26 февруари Цветомира се прибира вкъщи. Кучето беше легнало точно пред сградата на тротуара. То е доста голямо, точно пред входа, така че трябваше аз или да го прескоча, или да изчакам. Пресекох от другата страна на улицата, там където бяхте вие преди малко. И зачаках. То като видя, че го гледам, вместо да се отмести както прави обикновено, скочи върху мене и след него наскочиха всички кучета. Мисля, че бяха едно или две още. И по чудо, не ме охапаха, просто защото запазих самообладание и спокойствие. Но след това вече като се качих, се усетих, че съм в стрес, корема ми се беше стегнал. Жената подава сигнал в столичното предприятие Екоравновесие и на мястото е изпратен екип. Докато кучетата необезпокоявано се разхождат и си лежат в тревната площ, господата от Екоравновесие стоят ето там, зад онова дърво. И ми обясниха по телефона, че тъй като те били кастрирани, обезпаразитени и били в двора, нямало какво да направят повече за мен, тъй като не ме били ухапали и съм била нямала медицинско. Проверката остава без резултат. Дори в официално писмо от Екоравновесие съобщава, че екипът, пратен на място, не е открил кучета, въпреки че заснетото видео ясно показва точно обратното. От преживяния стрес жената получава преждевременни контракции, въпреки че е в 5-тия месец и постъпва в болница за 1 седмица. Случаят обаче не е единствен. Жители в квартала се оплакаха, че няколко големи и агресивни кучета от години ги тормозят. Неведнъж ставам свидетел на това как хора биват нападнати от тези животни. Странното е, че те не са постоянно агресивни, имат периоди на агресия. Знам така групата кучета коя е, защото съм ги виждал не един път и са агресивни, да. И към деца съм ги виждал, и към други кучета съм ги виждал и въобще проблема в квартала се знае. 200 метра по-надолу има училище, а още малко по-надолу има и детска градина. Така че най-вероятно следващата жертва може да бъде дете. В телефонен разговор с нас от Екоравновесие обещаха да вземат мерки по случая и кучетата да бъдат прибрани.